Готов ли си? Нямам представа. Нямам представа. Защо? Защото никой не сме го правили. Добре. Ами, тъй като до сега правих видеа, които са за къщата ни, но са само заглобени и са по-скоро снимки, самия процес на изработването на къщата, от документите, от идеята и така нататък до вече къщата, която е дигната. И реших, че е време да поговорим за това какви трудности имаме и през какво минаваме и в момента включително, за да стигнем до този етап на строеж. Добре, ами тъй като аз не участвам в процеса на изработка и при мен трудностите не са свързани с физическия труд, а по-скоро емоционални и свързани с това да мотивирам и да повдигам процес, така да се каже, да го възвръщам. И за мен като цяло всички трудности до момента са били свързани точно с това да повярвам, че това нещо може да се случи и да се опитам да ти дам на теб някакъв тласък да продължим напред. И освен това, бих казала, че на мен най-голямата трудност ми е това, че не получаваме същинска подкрепа, чисто емоционално от близките ни и от хората, които сме очаквали, че ще са ни някаква опора, някакъв гръб, който ще ни бута да го свършим това нещо и да си завършим тази мечта. И аз си мисля, че това нещо може би е заради техните съмнения, заради това, че те самите са хора, които се съмняват в себе си и съответно това нещо го прехвърлят и в децата си, тъй като те не са смели на нашата възраст да имат такива големи мечти и за тях това означава непременно, че ние няма да се справим с това нещо. И това е нещо, което мен ме, така как да кажа, мен ме е демотивирало изобщо да продължим с този наш проект и тази наша мечта. Като човек, който е в вихъра на вихрушката, защото аз се занимавам с движене на документи, движене на строителство, викане на хора, намиране на хора за това, за онова, за трето, за пето, как се направи това, как се свърши и така нататък. И в крайна сметка моята дума е последна. Никога не съм се и съмнявал, че къщата ще стане. Първото, което е, и никога не съм имал някакви запънки, сега като отида тук при тези да си оставям документите, пък те ще ми кажат пък нещо или нещо. Никога не съм имал мисли, че някъде нещо ще се спъне. В процеса, който не зависи от нас. Процеса, който не зависи от нас, винаги съм си мислил, че там първо ти няма какво да направиш и трябва да си вложиш цялата енергия в това, което зависи от тебе. Пък другото ще стане. А като започнаха да се появяват проблеми с документите и въобще с процеса, имаше ли някакви съмнения? Не. Винаги си вярвала, че ще се случат нещата? Не, никога не съм имал съмнения, че няма да се случат. Единствено, само в мислите ми е било кога. Да. В смисъл, всичко ще стане, въпросът е кога. Да, колко време ще отнеме това? Да. Колко време ще отнеме подготовката на документите, колко време ще отнеме, примерно, ако
понеже когато навлизаш и се захващаш с нещо подобно, винаги трябва да си... това не е спринт. Да. Тук никога това не е спринт, това е колко ще издържиш. Това е като 80 км, 100 км, 200 км, 300 км, 400 км. Важно е да поддържаш темпото, въпросът не е важно да го минеш. Това не е спринт. При всички положения, захванеш се с нещо подобно, никога не трябва в главата ти да бъде спринт. Точно. И всичко да е дай, газ и когато опреш до камък, който да обърне цялата каруца и така нататък, скоростта убива. Както навсякъде казват, скоростта убива. Ако караш бавно и полека, монотонно, може би силно казано, ама просто с един тласък, едно желание, нещата се случват. И никога не е било, че няма да стане. Въпросът винаги е било кога. И тук може би, не знам дали е хубаво да се каже, че къща не се прави когато се правиш сам. Да, защото къща не се прави с пари, прави се с мерак. Да. Задължително. Да, защото всички около нас ни казваха: абе, знаете ли колко струва това? Абе, знаете ли, сега вие нямате 5 лева да се усмихнете едва ли не, защото общо взето на нас банката ни ги даде парите и в момента ги изплащаме. Нали, в смисъл изплащаме. Ние още ги нямаме тия 5 лева да се усмихнем. Ние все още ги нямаме тия 5 лева, но тук не става въпрос, нали, за парите, защото ти сумата дори да я имаш, ако нямаш мерака това нещо да тръгне и да се случи, търпението да го постигнеш, всъщност няма да се случат нещата, дори да имаш парите. И по-скоро даже си мисля, че при нас беше по-добрия вариант, че ги нямаме, за да може всичко да го минаваме поетапно, защото когато го минавахме поетапно и все още, нали, взимаме малко по-осмислени решения. Въпросът обаче то не крайният резултат какъв ще бъде, ами как да кажа, удовлетворението от направата или от получаването на нещото. Ако си го поръчал някъде и той и си чакал 2 месеца и той идва готово. Това е и с къщата, нали, при теб. И с къщата, ама на мен ми е огромен мерак. мерак. Умение мерак и имаш и умение също. Имаш и вече занаята, който ти позволява това нещо да го направиш. Да, защото... Но въпреки това, аз мисля, че ако някой има някакво желание да направи каквото и да било, дори да не е в тази сфера, съм сигурна, че може да го постигне. В смисъл, ако искаш да си направиш къща, ще хванеш всичко, дето ти трябва и ще си направиш къща. В смисъл, има много примери такива, според мен, които го доказват това нещо. Абсолютно. Нали, че ако искаш ти сам да си го направиш. Нали, друг е въпросът, ако искаш да го имаш, защото ако искаш да го имаш, то пак важи това, че няма нищо невъзможно. Ако искаш да го имаш и мислиш, че това е нещо, което... Това ти е мечта, нали, да имаш къща на село. Просто ще си я купиш. Просто ще си я купиш или ще си наемеш фирма, която да я построи, или ще намериш някакъв вариант да се случи това нещо. Но да, аз исках и за трудностите да поговорим, но ти казваш, че на теб може би не ти е било толкова... Не е било, че е трудно, просто сега от тази гледна точка вече, когато имаме къща и една 14, може би... Трудно е било, примерно, че трябва в един ден да отида свърша това, после да отида свърша това, трето, пето, шесто, седмо, осмо и така нататък. И в крайна сметка чисто физически. То не е нещо, което да... И в крайна сметка, на края на деня разбираш, че си свършил толкова много работа. И работа може би силно казано, защото в повечето случаи
Нещото е било свързано с пътуване на 150 км градско или 200 км градско, да спреш тук, да слезеш, комуникация с хора, после пак се качваш, вместе на другата локация и така и така. И това е било като трудност, чисто физически, но подкрепата. Че нямаме Гърба. чисто Няма. нали, психическата и морална подкрепа. Нали. Да, нямаме психическата подкрепа и емоционалната на точно най-близките ни хора, които нали, съм сигурна, че ще са много щастливи и ще... Нали, в никакъв случай не мога да кажа, че го правят, защото ние да не се чувстваме окей. Те го правят, за да ни предпазят, защото те самите са имали такива... Те самите не са вярвали в себе си. При положение, че не са вярвали в себе си и не са постигнали такива неща и не са имали, по-скоро не са имали смелостта да мечтаят толкова, да мечтаят за толкова големи неща. И в един момент си мислят, че след като те не са го постигнали и не могат да го постигнат, и техните близки или техните деца в случая не могат да го направят това нещо. И да, това е може би чувстваш се сам. Да, това е всъщност неприятното, че се чувстваш сам в този процес и когато много пъти нали, са ти казвали много ще е трудно, сега ще видите, сега почва трудното, от тук нататък беше лесно и така нататък. Тук беше лесно, тук нататък почва сега ще видите. То минеш един етап и... Да, и че когато изпадаш в тия всъщност трудни моменти, когато сме имали наистина трудни моменти, когато буквално ти е идвало така да зарежеш всичко, защото на теб може и да не е, но на мен ми е идвало така в някакви ситуации, в които изглеждат нерешими и невъзможни. Просто ми е идвало да си кажа майната му, зарязваме го това нещо и взимаме си един апартамент 50 квадрата в града и ще си живеем там. В смисъл, това е положението, няма да си сбъднем тази мечта. И когато сме имали такива моменти, ти не можеш да се обърнеш към тия хора, които ти казват трудно е, защото, нали, ще виж колко е трудно, защото ти като се обърнеш към тях, те ще кажат, видя ли сега? Аз ти казах, че ще е трудно, то не е за малки хора, не е за лапета. Точно, то не е за малки. То не е за малки, това смисъл, това не е шега работа. Това е, трябва да си голямо съзнат, да имаш пари, да имаш кариера, да си супер развит и така нататък, да можеш това нещо да го постигнеш. Ти къде си тръгнал, пикло, в смисъл, буквално така звучи. И какво си мислиш, нали? Сега в момента идваш и ми ревеш тук, че се чувстваш кофти от тази ситуация. В същото време аз ти обяснявах, че ти ще се чувстваш така, че не ми вярваше. И няма как, нямаш гърба, на който да се оплачеш, нямаш... И тук, нали, единствено, може би, приятелите ни са изиграли такава някаква роля, която да ни подкрепи, нали, в смисъл да се изкефят на това, което правим и така нататък. И да се зарадват на нашите малки успехи, които сме имали, които имаме и продължаваме да имаме, защото за нас всяка една стъпка и всеки един документ, който сме имали, всъщност беше една малка победа и продължава да бъде. В един момент обаче спираш да се радваш на това и чакаш просто финалния резултат, но за мен никога не е. Според мен не би трябвало да е така. Не би следвало и се опитвам да не си мисля и да не си го повтарям, че когато нали, стане къщата и се нанесем в нея, тогава ще се зарадвам, защото в крайна сметка е много важно да се радваш по пътя, по който на пътя до върха, отколкото на самия връх, защото на самия връх радостта е много кратка. Както на Еверест. Качват се дни. Всеки път се радвам на най-малкото нещо. Да. В началото беше имаме основи, после беше имаме беше имаме разрешително за строеж. Да, и оттам почваш с документите като цяло, но чисто вече като си набавил документите и всичко едва ли не е влезнало в... Почва нещата да зависят от твоите възможности и от тебе самия.
И Да. тогава почваш да оценяш всичко. Да. Всяко нещо, което си направил. Стената, която си дигнал, конструкцията, която си направил, пирона, който си забил, винта, който си купил даже. То Да. не е само защото трябва да го вземеш, да го избереш, всичко. Да. Да. Това е просто, може би, това е и моята цел да правим тия видеа. Да, така да видят някакви хора, дори един-двама човека да са, просто да видят, че всичко си заслужава и това, че N брой хора ти казват много е трудно и не е за теб това нещо, ти ако го вярваш, ще го постигнеш. И ако наистина Вътрешната го мотивация искаш. е най-важна Да. и трудните моменти не идват от самия тебе, а идват от страни. Трудните моменти са... Това е най-ковчето, че всъщност трудните ситуации, които сме имали, не са зависели от нас, а Абсолютно. са зависели от други хора. Нали? Трудностите ти ги създават другите. Ти гледаш как да си улесниш нещата в повечето случаи. Да.